Аз лично бях в лодката, с която я хванахме. Ние тази година имахме един много така интересен проект от един ихтиолог, Тихомир Стефанов от Националния природонаучен музей, който изследваше рибното богатство, което не е толкова богато там, защото условията са много лимитирани. Там водата е 0 градуса през цялата година. Те не могат да живеят много видове. Там живеят тези, които са се приспособили. Другите просто измират и са измрели. Така че това са няколко вида, но те пък са в голямо количество, защото нямат конкуренция. Така че тези изследвания оказва се, че има много паразити в тези риби, когато ние правихме научни изследвания върху тях. И разбира се, идеята, която се поде от Огнян, на директора на музея за аквариум, който да показва полярната разнообразие на полярните води, бяхме обещали да донесеме риби. Миналата година се оказа на успешен опит на първата експедиция, защото не бяхме преценили, че водата ще се дигне много температурата, пресичайки екватора, все пак това са 13 000 км. Минава се през екватора и за нещастие загинаха. Но тази година бяхме по-подготвени. Взехме два млади екземпляра, защото хванахме и доста големи, само че ихтиолога каза, тези големите няма да издържат. Тя да вземем младите и от двата млади екземпляра, между другото втората загина съвсем близо тук, вече почти до Варна.